Ето какво ста хора, аз съм Рос и добре дошли в South Park The Fractured Butthole. Игра на думи между другото в заглавието. Това е една нова поредица, която започваме днес. И сега предполагам, че вие си казвате: о, господи, това е Рос от 2012! Рос 2012 тука! Еми да спамете го в коментарите, ако го мислите. Рос 2012! Добре, окей, иначе. Хора, за тези, които искат да догледат или чакат Watch Dogs, отидете в канала на Escaquant TV или в Facebook страницата ми. Там съм постал линк към плейлистът, където превъртях играта в Escaquant TV, така че за тези, които искат да видят как се превърта Watch Dogs, може да отидете да гледате там от мен. В смисъл, пак е от мен. Понеже не искам да губим време, нека да влизаме. Какво стана, брат? Какво стана? Така, това не го искам. Добре, не знам защо, обаче виждате ли какво става между другото? И така, хора, ето, започваме South Park, така ще я цъка. Може да не е само петък, тъй като ако ми е по-интересна, може да правя по-често клипове. Защо не изключих музиката, обаче не знам, но ще видим. Ако ме хванат за авторски, имате ли без това ще го демонетизира този клип? All characters and events in this game, even those... Добре. Добре, оставете ли време да го прочетем по дяволите? Ubisoft Presents. Та остава да ми сече, сега и направо ще припадна, човек. South Park да ти сече. Браво. Компютър 2015, дами и господа. Мале, това много зле върви до този момент. Така. Така. Добре. Missing, Scrambles, $100 награда. What has become of this city? It used to be laws, justice, not anymore. Crime is out of control. Mass are missing and townspeople are being victimized. Мало, тогава съм играл нови игри, човек. Много е странно. Напомням за старото време, доброто старо време. You're supposed to protect those who couldn't protect themselves. Get off my car, you little packer. Now superheroes are torn apart by political differences. We are two sides at war. But war isn't going to save our city. Time travel is my only hope now. Myths tell of ancient times. When a new king united a kingdom torn apart by a powerful stick. This is the stick of truth. Hi, hon. Shut up, man. There's no time to wait. I have to go back. Change the present if I can. Yeah, 390 година. And in doing so, perhaps I can change what has happened to all of us. Damn! Тук 100% ще ми фащат авторски, ще ни демонетизират поредицата, защото има прекалено много пръстоти. Обаче това е South Park The Fractured Butthole. Супер якото, човек. Супер якото. Много се радвам. Така, окей, отново ще имаме възможност да си направим геройчето. Айде да го направим. Знаете, в първата част беше така. Е така, значи, окей. Как да го направим? Смешен ли да го направим? Колко са това, бе? Ехе... Много е. Ая това. Ма това е като момиче, нали? Значи реших, че ще го направим нещо като викинг. Така. Е тая прическа. Ще му направя косата бяла. Е така. Ама яко бяло да е. Така. Отиваме на... мейкъп. Дали да има някакви лунички. Без лунички, аре. Facial hair, тук ще му сложим брада, която трябва да е също викингска. И тя ще бъде бяла. Какво? Това дядо Коледа не стана, човек. Eyewear. Не, без очила. Дрехите му ще бъдат... Нямам представа, ако трябва да бъде честен. Аре ще го направим черно-бял. Така, и това ще бъде бяло. Е така. Добре. И останаха ръцете. А какъв цвят да са ръцете, ще ги направим червени. Ай. Така, малко коледно ни идва. Choose difficulty. Аре по средата някъде. Надявам се това да не е грешка. Аре, започваме, хора. Много яко. Това, защо се че е така? Имам предвид... The fuck? Между... Или просто не съм свикнал да играя на 30 FPS. Ехе! А, взели са Купа Кип! Играя се с контролер, така че
Няма да е като първата част. Къде е The King? Кой? А, ние ли сме, бе? Ай, стига! Your toilet, difficulty 1. Какво трябва да правя? Focus your power. Hold and rotate L and R to find the sweet spot. Then use RT to start. Пускам сега. Чай седни му. Това е лев. Така, окей, малко ми е странно. Да фако е, брат! Издръскахме никой човек. Йее, Дюс Мастър! Можем да дрискаме. Йее, ето е играта, човек. Как? С кого пръскаме? Така, с това удряме. Оу! Вау, това е наистина доста велико нещо. Така. Окей, нека да отваряме. Barrel of Bigon. Някакви лекарства. Така, чуваме от това майка ни баща. А! Йес. Много яко, човек. Така, еми нищо няма друго в банята. Така, контролите са същите, само да ви кажа. Така, арде си за ме. Това е продължение на първата част, едно. You're being paranoid. You need to lay off that stuff. It's changing you. Oh, lay off. It's the one thing that helps me relax from your stupid shit. Oh, hey, whippersnapper. Didn't see you there. Your friends are downstairs, kiddo. Get out there and play. Така. Знаете, в момента, че аз гледам да разуча абсолютно всичко. Охо. Поста. Какво това ще ми дава типчета? Дали ще стане нещо? Имам чувство, че ще стане нещо. Така, окей. Взехме батери и така нататък, добре. Сега ще влизаме във всяка една стая, някак. Всичко трябва да обришим. Така. Много ме кефи, че... Едно, две, едно, добре. Еха! Така. Сега ще гледаме абсолютно всичко. Супер стример, аутфит, костюм. Тако. Главс. О, не. Ехе, колко неща сехме ние имаме, човек. Ехе, супер. Много яко, човек. Мале, какво става, е? Вече имаме долара 75, тук имаме вибратор, естествено. Так, пускаме. Това е моята стая, нали така? Супер якото, човек. Можем ли да играем тук, между другото? Не, това е просто така. Така, значи това е нашата стая, предполагам. Така, чай. Скъл се... Аха, окей, с това се пръцкаше. Добре. Така, ще отнеме малко време сега, докато разузнаем. Значи това е нашата стая. Дай да я запомним. И ми слизаме надолу. Ай. Така. О, някой плаче. Това е майка ни. О, мама ми, е не плаче. О, какво има? О, има нещо в очите. Така, нека аз да обера всичко. Добре, ама къде ни е инвенторито? Или те още няма да ни го показват? Така. Същност, сега чакате малко, тук нещо има? Не, няма! Ебати странната игра, човек. Както винаги, естествено. Нека да пуснем всичко. 12 долара. А, център е. Имаме вече долари 87. О, не атакуват ни! Фак! Ааа! Бой! Добре, как да се бия? Те сега ще ми покажат. Давайте! О, никой не ме нарича пуси! Айде, бой! А така, се бием с хикс. Добре, как се бием? Как? О, тук имаме ходове! Честно ли бе, брат? To select your power. Така. Чай сега, че не съм свикнал. User power. Добре. Уф. О, то направо го щупихме. Добре.
strategic king combos. Еха, колко демидж ми направи. Така. О, много ми е странно, още не мога да свикна изобщо. Обаче ме е кеф как са го направили. Чай сега. Долу в дясно виждате сме ние и нашия опонент, така ли? Еми то само пъч може да правим. Буф, айде. Готово, смазахме го. О, много яко човек. Бати филма. А, ние вече сме в игра. О, чакай. Давай, бийте се! Бийте се, мои слуги! Оха! Ай, уф, айде, почваме. Така. Имаме три полета. Добре, имаме UU. Attacking an enemy first grants combat advantage, giving you the first turn. А, когато ние ги ударим първо, тогава имаме първият ход. To see the full combat turn order, check the timeline. Така, това вече го разбрахме. Different powers can affect different areas of the combat grid. Така. You can preview powers range by checking the diagram under its icon. Добре, значи сега може да използваме Y. А, това ли е? Тук може да ги ударим двамата един вид. Аха. Добре, мяй го направим. Ау, дейм! Нямаше ли как да се пазим? Добре. Значи на това му трябва един ход да се възстанови, значи ще ги ударим с пънча просто сега. Да, това ще. Аре, давай! Добре, начупихме го сега. Сега ще ни побият малко обаче. Ох! Добре, сега тук ще ни ударят пак. Едва това ще е малко по-различно от предишното. Знаете ли какво ще направим тук? Е така, пънча, да го ударим и тос отзад. Пам, бом, тос умира. Браво е, комбото, брат! Така. То какво прави? Я боя, бе. Пуп, пуп, пуп! Готово, май как вибрира, яко. Ааа, много добър тос. Много добър тос. Така. Всичко е лава, не може да минем. Но, ай, кей, бибайте филмарската игра. Давай! О, дракона! Не! Никой не може да спре дракона. Айде! Така сега те първо ще почнат. Аха, добре, може да ни атакуват. Да. Така, ние сме на второ място. Така, сега ще ги пръстаме, човек. О, имаме Б! Но не можем сега да го използваме. Така. Така. О, добре, човек. Но яко, брат. Смисъл. А, вижте, някой друг дойде. Ай, стига, бе. И тук виждам само... Айде, какво става тук? Така, Stripped Red Square Sneaked Damage Zone Overlimp. Така. Аха, мога да отида сега назад. А, това ли? Окей, може да избягваме ударите. Така, добре. Явно се канализира това. Какво? Убиха се своето? В момента използваме B. What the fuck? Всички спряха да играят. О, ти беше много яко. Много добър хумор има в тази игра. О. Тей. Дай!
Айде! Така, сега как си играе тук обаче? Буф, о майко! Разбихме им картонения дракон. Dragon Slayer. Yeah! Супер яката игра, човек. Много яко. О май гад, he defeated the dragon! Yeah! Freaking way! That kid's amazing! До сега никой никой е побеждал. О, човек, много яко, брат. Чай, тук да видим, има ли нещо? Wow! Did you see that? Maybe there's a way in through the garage, my lord! If there's a way in through the garage, the king will find it. Yes, only the king can find this secret way in through the garage. If there is one. А, това може да го мести, окей, окей. Много яко човек, добре. Айде да си... Ехе! Аз мислих, че просто ще открине... Опа! I thought the king was going to do a sweet jump, but then he just did that. You're dead! You're dead! Умрях? Окей. О, това ще е по-предизвикателна игра. Да просто не го очаквах. Speak, Bard! What happened to the stick of truth? The wizard had it thrown into the ocean. Lies! You shall feel the wrath of the Moorish! Unhand him, you heathens! Release the Bard, or you'll have the king to deal with! The king? They say he can slay a dragon with one blow. That's right! And if you don't... Wait, where is the wizard? I thought he was with you guys. Now we got a distress signal to come help him here. О, ето го! Дебеля! The wizard is gone! My name is the king. I'm from the future. The cool! We said we're not playing that anymore. Yeah, we're all split up. What's the point? This is the point! In my time, there is a massive crime wave and missing cats. I knew my only hope was to assemble the team. Hey, you can't switch games like this. Where's the stick of truth? Shut up, Kevin. This isn't about some dumb stick. There's a cat in trouble, and it's the key to finding the crime syndicate new to our town. In the future. Crime syndicate? That sounds too heavy for Coon and friends. Well, what do you want, Clyde? You want the fucking Freedom Pals to find the missing cat? Get the $100 reward and make their superhero franchise more popular? Fuck the Freedom Pals, dude. That's right. Poopsikins! There's a loud ringing coming from your basement playroom! The Coon Alert! Come on, Coon friends! Go get your stuff and report back to the Coon Lair! In the future! Coon friends assemble! Sorry guys, you can't play with us. We're playing superheroes now and you guys are dorks. Как промени играта директно? Ако не се сещате, аз не ги знам как казват от South Park, обаче ако не се сещате, това беше Уизарда в миналата част Stick of Truth и сега той просто промени изведнъж играта. И някак всички са, what the fuck, защо променяш играта? О, супер якото. Така, окей, нека да ви вися какво става тук. Нещо интересно, тук беше Stick of Truth. Пръчката на истината. Обаче май нещо не мога да направим. И сега играя на Супер Хиро с един вид. Много яко преплетоха игрите между другото. Окей, май няма нищо тука. О, хелло. The boys are down in their little basement playroom. А, мерси. It seems like anything with a gold hand. Coon cakes. Give it a shot. Ко? Eric and his friends are so imaginative. А, Eric ли се казва? Аха, окей. Тука? О! Chest 9000. Тука ще ни трябва някакъв код. Окей, това е интересно. I'm afraid little Eric put a lock on the door to keep me out. I'm sure. А, значи трябва да го... Окей, ще го намерим. Така, тук е неговата стая, май. Която прича много на моята. Така, никой не съм ги разбирал тези неща. Дори трябва... Who is the Coon? Tolkien's Life Matters. Claw Sharpener. Яко, яко. А, и тук има нещо. А, имам призит код. Добре, май няма код тук. Или може би кода е тук. Сега ще видим. После ще видим. Така, тук... А, ето я стикав чуд! Добре. О, тук има някаква тетрадка. Я да го видим това. Чай сега. О, не мога да свикна с джойстик. Така, shitlist, Kyle, Mom, Clyde, David, PC, Principal, what? Какво да си купи за на 2017 коледата? Дрон? GS4? Или PS4? Какво трябва ли това? Hoverboard? И ако чок, ето къде ще намерим според мен кода. Не бе, брат. Do not open, Coon only. Как да го отворя? А, Q.
Kick out, fuck you mom. Кой ти е, брат? Кулнер паска от добре, намерихме го явно. That's a key item. Maybe that means it's important. Да, така. Взимаме скрап простоти. Според мен в тази игра ще можем да... да крафтваме неща. Поне така си мисля. Защото скрап, за какво ще не е скрап иначе? Или да ги продаваме просто. Още 12 цента. 2 долара вече имаме. Забогатяхме, човек! Пак е по-добре от CSGO кейса. Така. Остана тая стая. А то това туалетата. А, чай! You can get some neat stuff when you use the toilet. Good luck, bud! Добре, focus your power. Добре. Давай! Да, а така. Така. Опа, чакай! Объркваш то е! Е! Добре. Окей. Добре, това е много странно, човек. Не мога да му свикна определено. Давай, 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 давай! Nice moves! Така. А, не мога, човек! Great! Май стана. Така, изкарахме нещо. Две обаче. На две звездички. Не мога го разбира. Biohazard. What the fuck? Толкова съм объркан още в играта. Така, може да излезем вече. Много съм объркан още. Тотално... Yes, officer, to put lava in front of my door. Добре, бе, това не е лава! Това е лава! What? Това е истинска лава. Така, чайте да отидем сега тук. Shard. Значи... Fuck. You, mom. Fuck you, mom. Е, бати кода. That's not enough, Mosquito. We have to act fast before the Freedom Pals can. $100 reward. Do you know what that could mean to our superhero franchise? That cat looks pretty old. Maybe it just died in the gutter somewhere. Humankind, do I have to remind you that as of right now, Freedom Pals have 100 followers on Instagram? We have 6. The 5 of us and Billy Turner, who's a ginger. This is the key to finally beating those fuckers. But where do we start looking? That cat could be anywhere. We need to split up. Mosquito, take to the air and check out all the city parks. You got it. Mosquito, you got it. Oh my god. Humankind, see if the cat is stuck up a tree somewhere. You've got the storm drain, Super Craig. Super Craig! Fast Pass, I need you to use your superhuman speed to get to the mayor's office and tell her we're on the case. Don't worry, Coon. You can count on... Fast Pass to get there... fast. О, обожавам хора в тази игра, честно. Честно ти казвам. Така, окей. Okay. Look, я да видим. Така, планът за франчайз. Така, The Coon Movie, Super Craig, Man of Craig, The Human Kite, Coon vs. Super Craig, Fast Pass. Ко става, брат? The Earth Explodes. What? И след това The Earth is okay again. Oh, Michael. Така. Hey, hey, hey! Do not touch that! That device can blow up the entire Milky Way galaxy. Jesus fuck! Купчето на Робби. Робби. Try to play with the cube of ultimate destruction. You be nice to all your friends, Eric. Be a good sharer. Good sharer? It'll blow up the fucking galaxies. Stupid bitch. Look, dude, we already told you, you can't play. You aren't a superhero. You don't have a costume. You don't have any superpowers. All right, look, you can watch us play superheroes as long as you don't get in the way. Make yourself useful. You touch it again and we all fucking die. Добре. Enter inspection mode to find objects of interest. Така, тук има нещо, така ли? Аха, окей. О, много странно, човек, е, тук има нещо.
Само чекай да го видим. Е, това не е ли? Well, that took long enough. Is the furnace device active? You really want to be a superhero, huh? Play with the big boys? Well, maybe. Maybe you can be useful. Have a seat at the table, douchebag. Let's see, mosquitoes, ABLs. Jesus Christ. Яко. Are these even in a human language? Сещате ли си в първата част, когато единствената ни реплика през цялата игра беше на края? Дето по принцип викаха там да сме ходили да играем нещо и нашото уче каза Screw you guys! А, тук трябва да седем. Screw you guys! I'm going home! You have to have a superhero persona. Then you can fill out your character sheet on Kunstagram. Kunstagram, Michael! Oh boy, you're not even on Kunstagram, huh? Well, I guess I can create one for you. Fucking unbelievable. Let's see. So the first thing we need to fill out on your character sheet is your class. What? What kind of superhero are you? Since you're a newbie, you can only choose between... Та игра, обаче, е много луда, човек. Blaster. Добре, значи... Спистър ще е бърз за нещо и така нататък. Да, как да разбира за магиите, които ползват. Тук някакви пънчове има, другия е бруталист. И бластър. А, кое ще е най-готино, хора? Brutalist. Blaster. So yeah, what an amazing moment for you. You must be excited. Да, определено. А, какво е, човек? Няма представа. Значи няма да е спидстър, нещо не ме кефи. Blaster. Или бластър, вижте кой е яко, човек, горе картинките. Brutalist. Или тук да ги блъскам яко. Искам да ги смачкам, Brutalist. Човек. Like the thing, or a really pissed off Batman. Really pissed off Batman. Добре. Аре, ще бъдем бруталист. But now, we need to find out what terrible thing in your past drives you. You see, douche, all superheroes have a compelling backstory. It's from that backstory that their powers gain meaning. Let's take you back to when you were just a child. Когато съм бил... Сега си измисляме нашата история, ли? Like so many other nights, you couldn't sleep because you knew you weren't like the other kids. You walked to the mirror. Това е в миналото се едно. Окей, мисля да приключа до тук. Все пак, сейфовете са ги управили поне. Добре, хора, надявам се да ви е харесал този клип. Ако искате още, пишете долу в коментарите ОЩИ! И също така можете да давате типове на играта. Да, сега, чакай малко, Ерик! И ще се видим вече в следващия клип. До тогава и бъдете здрави, нямам търпение да продължим с тези сила.